Елисавета обожаваше историята. Прекарваше часове в четене за пирати. Мечтаеше си да плава по моретата точно като тях. Един ден намери стар компас. Той светеше със странна енергия. Щом го докосна, тя се озова на невероятно пътешествие. Елисавета пътуваше през времето. Озова се на кораб. Годината беше TC-20. Карибско море се простираше пред нея. Елисавета беше развълнувана. Това беше нейният шанс да види истински пирати. Пиратите посрещнаха Елисавета радушно. Те бяха груби, но обичаха да разказват истории. Разказаха и за своите приключения, битки и съкровища. Елисавета видя как използват мечове, пистолети и оръдия. Това бяха инструментите на техния занаят. Животът на кораба беше суров, но вълнуващ. Елисавета се научи да пее морски песни. Дори опита грог, пиратската напитка, беше силна и сладка. Тези пирати бяха като онези от книгите. Бяха смели и свободни, плаващи под свой собствен флаг. Компасът на Елисавета светна отново. Беше време да види друга ера на пиратството. Тя се озова в 20 век. Това, което видя, я изненада. Нямаше ги пиратските кораби и черепите с кости. Тези пирати носеха костюми и използваха компютри. Съвременното пиратство беше различно. Ставаше дума за информация и пари. Елисавета видя хакери, крадещи тайни. Видя корпорации, експлоатиращи работници. Дори правителствата бяха замесени, използвайки властта си за своя изгода. Четвърти раздел – сравняване на епохите, злато срещу алчност. Елисавета видя рязък контраст между двете епохи. Пиратите от миналото са търсили злато и съкровища. Често са били жестоки, но са следвали кодекс. Имали са чувство за приключение и другарство. Съвременното пиратство беше движено от алчност. То беше скрито и сложно, засягаше милиони хора, често по невидими начини. Елисавета започна да се пита, дали тези съвременни пирати не са по-опасни, защото е по-трудно да бъдат забелязани. Пети раздел – моралът на открито море. Елисавета се замисли за наученото. Старите пирати са били престъпници, без съмнение. Те са ограбвали и плячкосвали. Но са били и бунтари, борещи се срещу могъщи империи. Живели са по свои собствени правила извън закона. Съвременното пиратство беше различно. Често беше законно, скрито зад договори и закони. Но дали беше поетично? Дали беше по-добре да се краде с химикалка, отколкото с меч?